Абе, бомбончовци, вие защо не ми казахте, че имало още един продукт на Орео? Закуската на Орео. Бях тагнал в Instagram Орео и те ми отговориха, което е много яко, така че и те са гледали видеото. Смятам днес да поръчаме абсолютно всички секретни закуски, защото щом има закуска на Орео, значи има и още много други закуски, за които ние не знаем. Буквално пишем закуска Орео, зърна закуска Орео. 21,56 лева. Как е за зърна закуска, а? Денят ви ще започне по-добре с купичка зърнени закуски Орео. Шоколадови хрупкави хапки в пламата на буквата О. С вкус на любимата ви бисквитка Орео. И с богато кремообразно покритие пламя. Тук имаме около 200 лева само от зърнени закуски. Моля ви, гледайте видеото. Или след като го изгледате, пак го оставете да минават рекламите, защото ще фалирам. Между другото, както обичайното, аз по никакъв начин не промотивам сайтовете, откъдето съм ги купил. Така че, да, не е спонсорен. Единственият спонсор е Jim Beam. Малко е странно как ям нездравословни храни и промотирам здравословни храни, но учете се да не сте като мен. Сериозно, използвайте код RIFEPET, ако искате да си поръчате здравословни неща от сайта на Jim Beam. Между другото, поръчах от два сайта. Единият сайт беше български, мисля, че ще започнем с Орео. Защото се чувствам, че съм ви предал. Казах ви, че съм купил всичко на Орео, но всъщност... Самата опаковка е мега яката. Нали? Защо ги нямаме тези неща в България? Нека отворим и да видим... Всъщност не. Преди да видим какво има вътре... Смятам след всяка една закуска, за да мога да дам най-прецизното ми мнение за закуските, да измивам купичката, така че да не се смесват вкусовете. Нека видим какво има вътре. Прилича на зелена закуска. Та мисля, че това е перфектната опаковка, която Орео са могли да направят. Бухае точно на бисквитите Орео. Имаме буквално 10 секунди да се накиснат, в които 10 секунди аз просто ще убивам именно това време. И защо 10 секунди? Защото никой не харесва да са кефкави зърнените закуски. Много е странно. Все едно има крем вътре, много е странно, чакайте. И го няма това на зърната закуска, където усещате все едно пшеното, боже господи. Пшеницата. Лечи ли се, че съм развълнуван? Много е яко как, може би тези бели неща всъщност са... Не знам дали виждате, тук има едни бели неща по самата закуска. Именно те са, може би, крема. Малко исках да се разочаровам, честно ми казвам. Заслужават ли се 22 лева? Вкусно ли е? Много е вкусно. И наистина самите топчета са все едно едете бисквити. Добре, тъй като виждам, че е категория зърнени закуски, нека видим какви още зърнени закуски имат. Трикс зърнени храни, никаква идея. Crunch Berries. Cap'n Crunch Berries. Ей, имаме шанс да спечелим Nintendo Switch. Това е яко. Виждал съм в много американски видеа, където го ядат. Тоест, ти трябва да е вкусно. Мирише се, но... като малки парфюмирали ли сте се? Детски парфюмчета. Е, на това мирише. Погледнете, има някакви квадратни, има и цветни, и кръгли. Чакай, аз не очаквах това мирише. Мирише на много силен парфюм. Толкова е силен вкуса на нещо сладко. Не е захар, ма е нещо синтетично. Все едно едете ефтини бомбони. Какво още имаме? Pop-Tarts! Между другото започвам да виждам по-често Pop-Tarts, което е яко. Lucky Charms! Никога не съм ял. Вау, намален е от 21 на 19 левчета. Вау! И снакс
Gr ви предлага още един вълнуващ вкус на известната зърнена закуска Lucky Charms. Lucky Charms Fruity е пълнозърнеста зърнена закуска, с плодов вкус, примесена с вълшебните блатове на Lucky, които вече познавате и обичате. Не, не ги познавам. Или късметлийският... An object or a person that is thought to bring good luck. Опаковката е много привлечеща. Използват като на Макдоналдс схемата, червено и жълто, веднага се набива на очи. Отзад имате някаква игра и тъй като виждам, че има някакви малки частички тука, очаквам да не е само зърнена закуска, ами някакви специални или малки сетарки да плаваме. Уоооо! Ако аз бях дете, аз щях много се зарадвам. Вижте колко е цветно всичко. Мисля, че е доста добър съотношението между нормална закуска и тия специалните вътре на Lucky Charms неща. Между другото, като чистя, що да не се абонират, а? Нищо не мириш. Ядем зърнена закуска без вкус с малко захар. Това ми е обяснението. Обикновената зърнена закуска са от тези оранжевите неща, а всички тези цветни са захар. Тоест, едно слагате овесени ядки и отгоре слагате захар. И е твърде сладко. Lucky Charms overrated. Даже съм разочарован. 4 от 10. Много е странно как в момента на мен ми се яде Oreo. Закуската, наистина тя е много вкусна. Аз забравих, че съм поръчал тази закуска. Тази закуска я помня, помня и рекламите толкова ясно, надявам се в момента да тече клип, дано съм го намерил. Как, нали реклама на самата закуска, понеже аз като бях малък, гледах Super RTL, това беше немска програма за анимационни. Те бяха едни квадратни и те ги напояваха с вода и те скачаха и се яде, няма значение. Затова я поръчах, защото ми напомня на детството ми и как... просто е сантиментално за мен. И отделно аз не знаех, че е чурус. Чурус е мега якото. Много съм хайпен, честно. Не знам дали знаете, чурусите винаги имат канела в тях. Тука пръска от канела. Много е странно. Канелата по принцип не е сладко нещо. И да се има за закуска не е сладко нещо е малко странно. Аз съм... объркан. Май без прясно мляко са по-хубави. С прясно мляко 4 от 10. Без прясно мляко 6 от 10. Но това не е нормалната зърнена закуска, ами е солена зърнена закуска. Следващото нещо. Fruit Loops. Уоу! Това прозвуча много фалшиво, извинявам се. Ама наистина, вижте отзад как са постарали. Това е мега якото. Natural fruit flavors, т.е. натурални вкусове. Това е важно за децата, като мен. Вижте колко по-цветно е всичко. Oh, hell no. Майко мила. Това е ароматизатор ли е, маняк? Мирише на степче, нали знаете синтетичния мирис на степче какъв е? Не, не, не. Защо ние не се замислихме за това, че комбинацията между плодове и прясно мляко не си отива? Това се едно да отиш да едеш ябълко с прясно мляко. Хора, аз дори не искам да го кусвам това. Едно! Рисес! Фъстъчно масло с пухчета на рис. Прочитайте рисес. Любимият ви шоколад, така е любимият ми. С вкус на фъстъчно масло. Под формата на зърнена закуска. За тези, които са нови в канала, нека с едно изречение ви кажа, че любимите ми сладки са рисес. Сега, аз ще бъда изключително, ама изключително критичен. Защото рисе за мен трябва да са направили продукт, който
аз да харесам. Когато аз не харесам нещо на Reese's, което е много рядко, аз казвам, липсва му шоколад, липсва му фъстъчно масло. Малко съм напрегнат, защото искам Reese's да мине Oreo. А както знаем, Oreo е вече 9. Трябва да сравняваме двете кутии. И двете нищо не бих подобрил. Както виждаме обаче, те са на топчета. А ние знаем, че те нямат топчета, така че това е интересно. Аз лично бих направил миниатюрни малки такива оригинални кръгове, като къповете, които се продават. Но, спокойно, Reese's, обичаме. Хора, мириш ли на бистини? Моля, само това да не е пак някаква така зърна закуска, която е соглена. Не миришат лошо, никак даже. Просто миришат на снакс. Много са меки. Вижте колко ми остана по пръстите от една шепа само. Окей, добре, не е солено. Усещам много силен вкус на фъстъчено масло, което ми беше интересно как ще го комбинират. Но най-забавното е, че аз съм ставал вечер да ям фъстъчено масло с прясно мляко. Предполагам, че оранжевите топчета са фъстъченото масло, а кафевите са шоколада. Не е твърде сладка и въобще не се усещат някакви пшенични елементи, такива, където от зърната закуска очаквате, нали? Някакво царевично усещане. Не. Очаквах да е малко по-сладка. Това е единствената ми критика. Вкусно ли е? Абсолютно. Бих ли си я купил? Да. Това защото фен на Reese's съм? Да. Бих ли ви я препоръчал? Да. Наравно са. По принцип исках да съм още по-хайпнат за Reese's, но съм по-критичен към тях. Reese's, добре се справих. Wendy's! Имат закуска на Wendy. Шоколад Фрости на Wendy. Вкусът на известната замразена напитка на Wendy's. Известна верига за бързо хранене в САЩ. Това ще да ви обясня. Вълнувам се много да пробвам Wendy's. Наистина. Също така видях отзад, че имате безплатен Get Your Free Small Frosty Chocolate. Така че ако искате, сканирайте, ако някой от Америка гледа или от Канада, може да си вземете безплатен фрости. Тъпото обаче, че не съм ял никога именно на Wendy нещо. Wendy е за бързо хранен ресторант, като KFC и така нататък. Топчетата изглеждат като Nesquik, обаче по-големи от Nesquik. Nesquik, както знаем, е много добро. Уау! Ето това ухая на шоколад. Обърках се. Не шоколад, а какао. Защото шоколада не може да мириш какао. Чакайте да намерим с повече от тия неща. Между другото, веднага... Чакайте да ви взема да ви покажа. Веднага стана кафяво. Не знам дали ще чуете. Въобще не са хрупкави, ми са такива, все едно ги смазвате. Много странно. Вкусът е не толкова сладък, колкото очаквах от аромата, а тези малките белите не мога да усетя. Машмело. Гледайте. Това е вкуса на шоколада. Wendy's, тъй като не мога да го сравня с простото, но не ми прилича на нещо, което е замразено, бих му дал 8. Айде, 8,2. Най-добрата закуска е Reese's и Oreo. Купете ги.